Уважаеми зрители, сега в студиото следва разговор с архитект Валерий Колев, известен шуменски архитект и общественик, спокойно мога да кажа. Здравейте! Добър ден! Благодаря, че се... Може на ти да си говорим, познаваме се, че се отзова положително на поканата. Тя е вследствие на учреденото преди няколко дни, неформално да подчертаем, сдружение на шуменци, в което влизат различни представители на бизнеса, на културната среда, изобщо хора. Всякакви хора. Да, всякакви хора, които обаче какво реално да разясним на нашите зрители имат за цел. Защо го основахте това сдружение, Обединени за Шумен, ако се налъжа, бе неговото име? Точно и вие бяхте избран за председател. Точно така е. Благодаря за поканата. Аз малко съжалявам, че много бързо ни поканихте, защото още не сме свършили нищо. Бързам да уточня, само първо покана тогава. Нека да тръгнем малко да поработим, да има какво да кажем на нашите зрители. И най-вече на нашите съграждани. Но това, което и което ни събира всъщност, всички тези луди глави, дето казвам аз, на нас не умръзна да си говорим по паркове, по кръчми, по улиците. Казахме, не може ли да се събереме на едно място, да основеме някакво сдружение и тези неща, които си ги говориме, защо? Защото всеки има претенции към общината. Всеки има претенции към държавата. Всеки има претенции към какво ли не. Е, добре, ние не можем да живеем вече в една такава среда, в която реално всички уж мислим хубави работи, а накрая излизат ни глупости. И въпросът беше следния. Можем ли, има ли възможност да се обединиме по някакъв начин и тези неща, които са ни в главата, идеи, концепции, най-различни хубави, критика, да ги кажем като хората, ама да сме някакво сдружение, че да можем като го дорим при вас, нали, да сме някакви хора. Тоест да има представителност. Да има някакво... Да. Това така е, на група език казвам. Това е, може би, най-правилното. Да има някаква представителност. И целта на всички нас е следната. Значи, ние мърмориме за какви ли не работи. Верно, държавата абдикира от много свои задължения. Веднага казвам бързата помощ. Една велика и такава тема, която търпи специална разработка. И ние ще внесеме специални становища, ще ги депозираме до Общински съвет, до общината, включая министъра на здравеопазването. Не може Шумен и Шуменска област да не може да дойде до вас бърза помощ, да ви обслужи и да разчитаме на нещо като качествено обслужване. Ами това е национален проблем общо. Именно. Видяхме наскоро по централните медии в София го имат този проблем. Имат го обаче ние, що да чакаме софианци. Да, абсолютно. Те си работят по въпроса, не искаме и ние да работим по въпроса. Там е, че правилно нали, към министерството сте се ориентирали, защото при всички случаи. Централно трябва да бъде решен този проблем, ако може да бъде решен, защото той най-вече се касае до кадровата обезпеченост. На нашето учредително събрание доктор Петко Загорчев се оказа, че той 5 години се бори за тази възможност да се реализира. Бе в това студио преди вас, така че коментирахме леко и тази тема. Чудесно. Значи, ето това е. Ето една тема, която общината няма как да я постави. Ние работа даже на общината, макар че тя има ангажименти някакви. Има неща, които ние не можем да обвиняваме общината. Ние трябва по някакъв начин, за съжаление, няма други институции, които да работят за града. Просто няма. Знаете ли, може би през последните години се загуби, не знам доколко е имало, тази гражданска инициатива, активност, изобщо гражданското общество във всичките му възможни прослойки, да бъде и коректив, да бъде обаче и креативен фактор за развитието на един град. За това става въпрос. И забележете, всички тези хора, които ги има в списъка, всичките те имат идеи в собствения си бранш. Плюс общо човешки. Еми тогава, що да не се обединим и да кажем, дайте бе, ще разработим една, две, три, пет теми, ще направим експертиза, защото има възможност хора да привлечем, да го направим на ниво документ и да го ударим на масата на министъра, въобще. Ние искаме реално да интензифицираме обществените отношения в града. Това е най-кратко казано. И искаме сами да си помогнем на себе си. Това е.
Ние помогнем на себе си, реално ще помогнем и на града и на всички. Така е. Видяхме на учредяването 16 души, иначе бе разпространен един много така списък с известни шуменски имена от сферата на бизнеса и други. Какво означава това, че тези хора, които бяха в списъка, не дойдоха на учреждаването на сдружението, са се отказали от тази идея? А, не. Или просто... Не. Просто всеки един от нас е заед. Да. Значи в момента, ние не можем да намерим време, в което всички да са свободни. Просто няма как. Виждате, всеки един от нас работи на 2-3 фронта и естествено, тези, които не успяха да дойдат, те всички се обариха по телефона и казаха, действайте, правиме го, заставаме, има ни списъка, ще подпишем, но не могат да дойдат. И за нас това не е толкова значение сега. Не успял да дойде, да, работи човека някъде, окей, добре. С това в началото направихте уточнението, че нали, след време пак ще си говорим за вече това какво е свършило сдружението. Точно. Важно точно. Е. Значи много искам да говорим нещо като го свършим. Сега са общо взето общи приказки. Но докато сме на темата с сервизните въпроси, защо не е формално, архитект Колев? Няма ли да е така по-тежко, по-официално, по-представително, ако се мине по пътя на официалната регистрация на една неправителствена организация? Може и да го направим това след време, ако не ни признаят документите, ако не ни признаят мненията, становищата, може би ще трябва да се отиде на един такъв по... Така че много авторитети има в на едно друго ниво. Сдружението. Ние сега искаме, нека да свършим малко работа тук някой друг месец и да видим, като септември, октомври, нали, да кажем, ето, това сме почнали по тази тема, ще публикуваме някакъв план, основни теми, по които реално искаме да работим и ако има идеи от другите наши съграждани, чудесно, веднага ги включваме в нещата. Тоест, отворени са вратите на Обединени за Шумен, така ли да разбирам? Абсолютно верно. Отворено е, особено за идеи, за... Сега членство, честно да ви кажа, още не сме го измислили. Сега ние не щеме да правим членски внос, не щеме да бюрократизираме системата. Искаме да направим един клуб, да го наречеме, Обединени за Шумен, да може малко да помогнем на общината, да помогнем на града, защото общината няма ресурс за доста неща и ние и той работата да прави стратегии. Значи общината не може да прави стратегии, ние това работата. Тя е оперативно ръководство на града. А стратегиите би трябвало да идват от област, от не знам откъде. Няма е стратегията. Реално е стратегията няма. Реално стратегията няма. За мен голям проблем е туризма. Ние искаме града да тръгне 20-30 напред. 20-30 години се говори за това. Еми да, има към, към общината има такова бюро, нали, по туризъм. Тоест малко по-различни дейности. Но то е с други функции. Да, с други функции. Значи, няма как да стане. А туризма може да дръпне града много бързо напред. Аз казах преди време, че не може едно село Априлци да има 4000 легла леглова база, област Шумен 1260. И как? И искаме да идват хора тук. Автобуси, туристи да разнасят славата на нашата култура. И как да стане? Тоест, ето ги нещата. За да дойдат обаче туристите, трябва да има пътища. Ето го големия проблем, който от много години го предлагаме на вниманието на министерства, нали, тази връзка комуникационна от Дунав до Лесово. Върбишки проход? Не. Може да е Върбишкия, може да е Ришкия. Да. Въпрос вече на концепция. Но ние трябва да направим тази бърза връзка Дунав, Силистра, примерно, Силистра, Шумен, Ямбол, Лесово, за да можем да прекараме тук не само трафика на тировете, а и целият поток от леки коли, туризъм, автобуси. И реално няма как да не тръгне Шумен напред тогава. Просто няма как. Защото да, макар че се завърнахме на 10-та позиция по брой население, виждаме, че града се стопява. И са нужни всякакви неща, които могат да предизвикат катарзиси, да се тръгне в добра посока. Много са важни тия работи. Трябва да ги говорим. Вие трябва да помогнете за тия неща. Медиите сте много силна власт. Трябва реално да развъртим колелото. Казвате, няма кой да ни свърши работа. Мислите ли, че ще има чуваемост обаче? Защото казвате, медиите са силна власт понякога. Но знаете ли, сблъсквали сме се много пъти с това, че от срещната страна не проявява чуваемост. При решаването на даден проблем най-вече, разбира се.
Ами... И тук не визирам просто някоя институция. Говоря като цяло. Винаги ще го има този проблем. Тоест, вие като ми зададете някакъв въпрос или ме поставите натясно по някаква тема, да, може би няма да има чуваемост, ако аз не съм подготвен, ако нямам мислено по въпроса, ако нямам реално какво да предложа. Сигурно ще ги има такива моменти. Но ние няма време да с тях да се занимаваме. Като няма чуваемост, дърпаме го настрани и отиваме напред. Нямаме време вече. Просто Шумен, искаме нашите деца да са тука, ние да живеем тука, ние да се радваме на града и на всичко. И затова искаме да помогнем каквото можем. И като човек, който е от сферата, като професионалист, архитект, кое примерно ви дразни в нашия град, като градоустройство, като визия, което бихте подложили на ДНВР да се търси веднага решение? Веднага казвам, и тя е една от темите на нашото, така, на нашата дейност. Това е централна част. Значи, реално ние имаме ли централна част? На кое му викаме сега център? Ясно, значи, колкото е по-укален човека, значи е бил в центъра. Като е чистичък, е бил някъде по Тракията, по Гривица. Значи, нямаме вие център. Вие бяхте част от екипа, който реализира преди 10-12 години онзи проект, да, с градска, да, градина и част от центъра. Да, но той спря на Кристал. Точно и така. Почна от улица Христо Ботев надолу към Оборище. Това беше проекта тогава. Така и беше направен с много скромни средства. И аз много се гордея, че едно паве не е мръднало от Кристал до Руския. Едно бетонно паве не е мръднало с най-скромни материали сме го направили. И по любимата ни казанджийска не е мръднало, макар че изчезнаха пейките и кашпите преди, да, няколко месеца. Това е... Прибраха ги. Не знам защо. Не знам кой ги прибра, но това е проблем. Това е естествено, не сме аз или естествено, вие, естествено проблем. Но не знам поради коя причина. Другия голям проблем, казвате, нали, градоустройство. Какво правим с улица Цар Освободител? Аз онзи ден поставих въпроса. Аз няма къде да заведа моите гости, които идват в Шумен, няма какво да им покажа. Само е да мина по Цар Освободител, защото най-грозната къща е къща на архитектите. По една проста причина. Нямаме пари за ремонти. Общината е собственик на сградата, но до ден днескаше не може да намериме някакси възможност за ремонти. Вече, да, една от къщите там преди да се... А тя е една от най-хубавите къщи. Така е. Цар Освободител, всичките тези къщи, настилката, ако вашето дете е в детска количка от площада пред читалище Добри Войников до Оборище, детето ще загуби ума и дума, защото главата му ще се тресе по тия павета. Стойте, гледай. Преди 8-10 години стана ясно, че няма майстори, които могат да ги наредят правилно тия павета. Аз загубих бройката, колко пъти ги пренареждаха. Значи, тези неща са много важни и реално, значи, централна част с крайно време вече да вземем решение какво правим с тия сгради тук. С тая високата, с търговския дом, така наречени. Може би са, че са в частни ръце и... Ами в частни ръце обаче има начин, публични-частни партньорства, публични-частни дискусии. Ето, ние сме едно сдружение, което да кажем, господа, до кога? Да. Ако имате някаква инвестиционна намерение, ако не, ние ще ви подскажем нещо. Тоест, да тръгнем нещо да... Защото там, може би, те първо предстоят и сериозни проблеми с тези незавършени здания. Ами отдолу пет нива има търбух. Ние още на времето бяхме готови за голямата цивилизация. Нали, много коли, много... Шумен е единственият, който всъщност има резерв от паркинги, но няма коли. Ето го големия парадокс. Шумен, това София, Варна, Бургас, Пловдив се задъхват в централните си части, а ни централната ни част е празна. Има готови 5 нива паркинги, само и само да има поток от туристи. Еми, да се надяваме, че това ще стане. И още малко към сервизните въпроси. Няма как да не ми попитам, макар че на първата сбирка беше казано това, но не знам доколко нашите зрители и всички са разбрали. Политически цели и идеи има ли това сдружение и хората в него? Не, няма никакви такива идеи, но няма да оставим на мира политиците. Защото влизаме сега в предизборна ситуация общо. Значи, който иска от нашите хора да си кандидатства, да заеме политическа позиция, няма проблем. Той си може да си я заеме. Може някой, ако иска да кандидатства за кмет или за някакъв да си кандидатства, но ние няма да му бъдем инициативен. Властта. Но няма да бъдем инициативни му комитет. Да. Значи това трябва да е ясно. Да.
Ние сме събрани за друга цел. Ако той стане кмет, идеално ще работи с нас. Това казах в рамките на шегата, нали? Да. Наистина, и вашето наблюдение като човек, който е в общественото така... има сериозно обществено мнение и винаги сте изразявал идеи и критика, когато става въпрос нещо най-вече за градоустройство в нашия град. Загубили се наистина тази инициатива гражданите да имат самочувствието, да излязат и да кажат на институциите, на управляващите, това не трябва да е така. Или ето ви идея да направите нещо. Това, което се опитва сега Обединение за Шумен да завърти като дневен ред в шуменското общество. Естествено, че се загуби. То ако го имаше, нямаше да има нужда от нас. Но ето, няма как, няма кой. До момента ни реално идваме с една единствена цел. Да може да интензифицираме тези обществени отношения. Да има по-бърза връзка, по-лесна връзка, директна връзка между нас като граждани и местната власт, областна управа, Министерството на регионалното развитие по въпросите, нали, на градоустройството. Всички, Министерството на здравеопазването, ето фундаментален въпрос е бърза помощ. Това не може и не търпи отлагане. Ето хеликоптерната база, например, имаме веднага, ще ви кажа една идея. Хеликоптерната база на бърза помощ, що да не е в Шумен? И ние останахме в периферията според разпределението на площадките. Ами да, обаче ето, значи, нашето сдружение има една идея. Сега откривам малко страничката. Да кажем, господа, Шумен е центъра на Североизтока, географския център. Значи с радиус Русе, Силистра, Варна, Добрич, да, Велико Търново. Да, Търговище, нали, тук, може и до Търно. Ето къде е. Хеликоптера, ако домува тук, това е най-бързата връзка да се яви в точка, която е необходима. И ние имаме тук възможности, има всичко. Това е една идея, която можем да я предложим. И според мен има в плюсове доста в тая идея. И нека да оставим малко, наистина, сега говорим по принцип, а мене ми се ще да говорим вече конкретно. Да. Защото, както казва един голям мислител, теорията е по принцип, но живота е конкретен. Така е. Така е. И само още едно питане, понеже в... момента, в който се разпространи новината, че вече Сдружението Обединение за Шумен е факт. Знаете, имаше и доста критики, доста така коментари с доза съмнение за това колко ще сте полезни и как ще работите. Ще има ли представителите на Сдружението така самочувствието да критикуват власт, имащите силните на деня, при положение, че някой от вас не е тайна, работите и с общината, и с държавни институции, т.е. под някаква форма сте в, може би, в конфликт на интереси. Това ще попречи ли на така обективното функциониране на това сдружение? Ако ви сте кмет, ще ви подразни ли, ако ние ви направим забележка, че това, което правите, примерно, на улица Ери коя си, не е добре? Аз ако съм кмет, със сигурност няма да ме подразни, но съм аз кмета. Ами да, значи, това е въпрос на обсъждане. Да, ние ще го поставим въпроса. Аз не виждам защо трябва някой да се подразни и да се това. Да, можем да успорим еднакво решение. И ще го правим, стига ако то е нещо важно, фрапантно, има публични средства, които изтичат, нали, за нещо, което не е добро. Винаги ще се опълчим, дето се казва, срещу едно такова нещо, за да не отиват парите на вятъра. Да, и за да се прави нещо максимално функционално и по най-добрия начин. Нали? При всички случаи ще го има това нещо. Той сега го има. Само, че някак си говориме с ръководство на общината на колегиална основа, нали, на професионална основа. Тогава ще има, може би, малко по-голяма тежест. Защо? Защото може да ударим един документ на масата на Общинския съвет. И да кажем, господа, вижте за какво говориме. Значи, тук има проблем, тук правиме грешка, дайте да не я правиме, защото ели какво си. Не виждам нищо лошо в тази работа. Не, напротив, даже точно обратното. Въпросът е да се случват нещата и се надяваме, че ще има чуваемост, ще има креативност от ваша страна. Значи, ние се събираме за да работим. Това трябва да е ясно на хората. Колко ще успееме, по какъв начин, вече неща да говоря, да обещавам, защото, нали, аз искам да покажем какво можем, какво правим и да кажем тук след месец, два, три, да ви поканим ни пък,
вие да дойдете при нас и да кажем, ето, обединихме се, направихме това, поставихме въпроса тук така, тук така, ние няма да имаме нито скрито, направихме Facebook страница, там е оперативно публикацията. И вижте, оттам можете, някой може да се свърже с вас. Вие можете винаги да погледнете какво правим, какво не правим. Защото наистина и всеки един от нас работи на друг фронт. Да, разбира се. Но не можем да пренебрегнем вече този обществен така ангажимент. Сами малко да си помогнем на себе си и на града. Важно е и всеки глас в полза за развитието на Шумен, на областта, даже казахте. Искаме. Е полезен и важен и не бива да бъде пренебрегван. Искаме и не случайно сме поканили и индустриалци и хора, които имат и друг поглед върху нещата. Значи целта е да имаме към една тема различни ракурси, за да може да кажем да, тук според мен е така, но според тях не. И тогава вече нещата се виждат обемно от всякъде и тогава може да бъдем много по-точни. Ами успех на добър час, дано наистина бъдете полезни за бъдещето на нашия град и на нашата област, защото е важно. Дано, благодаря и аз. А пък вътре хора, професионалисти в сдружението, така че авторитети. Надявам се да можем малко да бутнем нещата напред, това е. Дано. Важно е. Благодаря много за това участие в предаването. И аз благодаря и много. И едно хубаво лято, пък очакваме наистина вече и от ваша страна покана и винаги сме на среща като медии да можем заедно да показваме много и добрите практики, пък и да бъдем коректив. Точно така е, да. Важно. Благодаря и аз. Благодаря много на архитект всичко. Валерий Колев, председател на Сдружението Обединени за Шумен, което наскоро бе учредено в Шумен.